Днес си спомних, че 2004 година сме дали първите езикови дипломи, така че вече имаме 15 годишен опит в тази нелека задача. Много хубави са ви децата, похвалете ги. Първо бих искала за този випуск да кажа, всички випуски са ми скъпи, разбира се, но за настоящия 44 немски езикови дипломи наистина са рекорд за нашето училище. Много са добри децата, много успехи имат, както казах и в моето приветствено слово. Имаме ученици, които са с призови места на олимпиадите по немски език, на други конкурси по немски език, награждавани са с стипендии в Германия и по география също имаме двама от този випуск, всъщност са финалисти на международните олимпиади. Митко Петров беше 2017 година в Белград, а надявам се Петър Цонев сега да отиде в Хонг-Конг и да се върне с награда. Божидара Цонева, Катрин Кирилова, Светелина Владева, много са, сигурно някой ще пропусна, но наистина са много-много успешни ученици. И отново за поредна година дипломите се раздават от вашия гост. Бихте ли казали няколко думи за него? Да, това е господин Константин Пригниц. Той е координатор за Североизточна България по немски език към консултантската служба по немски език, която е към посолството на Германия в България. А тези немски езикови дипломи, както казахте и самата вие, са не само мост към Европа, но и възможност двата народа, българския и германския, да имат културни връзки. Какво им дава на тези деца езиковата диплома? Първо, немската езикова диплома дава право на всички, които я притежават, да следват в немски университети, без да полагат изпит по немски език допълнително, нито пък да имат подготвителна година. Но аз мисля, че немската езикова диплома ги учи на много други неща. Учи ги как да учат, да работят в екип, да правят изследвания, както вече чухте, да сравняват графики, да правят асоциограми. Мисля, че това им помогна не само за изучаването на немски език, не само за тези, които наистина ще отидат да следват в Германия, но да получат такива меки умения за учене, които ще им помогнат и в живота. И край ще бъде сложен на 26 май по традиция или греша? Бала е на 25 май, но преди това бих искала да подчертая изключителният труд и ентусиазъм на учителките на тези прекрасни деца, госпожа Иляна Мавродиева и госпожа Маргарита Гроздева. Госпожа Гроздева току-що получи националната награда на фондация Свети Кирил и Методий за учители по немски език, а госпожа Мавродиева е носител на същата награда миналата година, така че да им е честито.